Здравейте хора, вие сте Дани и Яни. Аз съм Дани. Аз съм Яни и днес ще снимаме едно предизвикателство, което не му знам името. Състои се от едно малко шише. Това шише. Вътре пълно по-малко от половината с вода. Ето като етикет. Да. И трябва да се превърти веднъж и да стъпне на крака. И приятно гледане. Сега ще бъде Яни. Само да съобщим за видео. Ще трябва да изпие водата вътре на X. Тя ще бъде гледана, защото сме 10 пъти ще правя така. И играем до 5. Са е Дани. За малко. Сега ще бъде Яни. Не успя. Сега ще е Дани. Не успя. Сега ще бъде Яни. Не. Сега е Дани. И той не успя. Аз не снимам! Супер. За съжаление, аз не снимах. Сега пак е Яни. Добре. Сега е Дани. Сега е Яни. Давай! Пак е Яни. Едно минало за мен е резултатът. Какво направи Дани? Не може да повярваме. Дали още веднъж шоу? Не! Беше много близо. Така, 1-1. Разиграхме се. Но Яни не оцели. Айде, Йордане. Ти си. Язве. Сега е Яни. Ето го шестото. Два пъти да се превърти. И не успя. Пикня. Сега е Дани. Язве. Сега ето този младеж. За малко. Дали обръщалката ще започне? Дали? Не. Сега, отново е Яни. Да, yes! То се застоя и... Дали обръщалката? Не, за много малко. Обръщалката. Сега е Яни. Давай, Яни. Как е водичката? Yes! Закосам за 2-3. Дали Дани ще обърне мача? Не. Сега е Яни. Давай шишенце. Yes, шишенце. Сега е Дани. Яни е наред. Сега ще питам нещо много. Сега е Йордан. Дали къде кара шишето? Янко Иванов. Чакай, Янко Иванов е наред. Давай. 1, 2, 3 и 4. Леви, десни. 1, 2, 3. Леви, десни. 1, 2, 3. Яни. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. 2-1 за Яни. Айде, Дани. Дали обръщалката е на лице? Обръщалката не е на лице. Яни. Yes. Ще ме биеш. Хора, според мен сега ако го направя, той ще ме бие, ако не го направя, аз ще го бия. Значи... Той явно предсказва бъдещето. Yes. И Дани е наред. I am the one you... Хора, не ми се пие. I am the one you... Yes. 2-2. О, леле, не! Така. Давай. Бие го. Учи. Аре, Дани. Ти можеш, Дани. Не успя, Дани. Тос. Индивидчето хвърля. Yes. Ето го шишенцето. Са Дани.
Отново Яни. Yes. Дани. Дани. Яни. Давай! Отново е той. Yes! Дани. Yes, бе. Яни. Yes. Дани е сега. Yes, бе. Давай де! Yes. 4. Айде, играем до 5, добре. До 5 играем. Само клипът да не се получи много дълго. Да, бе? Yes, бе. Е този. Yes. Дани е сега. I am the one you... Ей този. Красавец ще бие. И този красавец не оцелвал. Дани е сега. Йордан! Яни. Ще пие водата на екс. Поставя много дълго. Готов? Давай. А, така. Яни. Казах ли ти, бе? Пак Яни. Само да се усмя. Yes. Песента is the final. Ти си Дани. Yes, бе. Яни. Тун, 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 тун. Yes. Тун, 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 тун. I am the one you... Айде. Снимаш, ня? Снимаш, а? Да. Нали снимаш? Да. Снимаш, защото победих! Yes. Аде, Йордане. Yes, бе, Йордане. Това е нечестна игра. Давай, Яни. Yes. Така ще се чуе много. Давай. Yes. Яни. Yes. Да, Дани ще стреля. Yes, бе. Моля те. Тун, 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 тун. Пи на X, бе. На X пи, бе. Ай, пи, бе. Оп. Дай. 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 Пи, бе. А на X, бе. Пи. Абе, пи, дудо. Абе, ай, пи, бе. Пи. Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like.